Искам да започна с един въпрос. Колко от вас са чували за един човек на име Джин Роденбъри? Браво, имаме един нърд в публиката. Джин Роденбъри е първият човек, чието тленни останки са били изстреляни в космоса на борда на кораба на ракетата Пегас. Това се случва, ако не се лъжа, 97-ма година. Като това не е незаслужена привилегия. Той е удостоен с тази чест заради това, че през 60-те години разработва концепцията за така наречения Warp Drive. Warp Drive е доволно сложна система за придвижване в космоса, която включва комбинацията между материя и антиматерия. Добавяме щипка дилитиум, един елемент, който на мен лично ми е неизвестен, който от своя страна пък генерира един субкосмически балон. Там ми махат от сцената, извинете, който генерира един субкосмически балон, който позволява на космическото тяло да се придвижва със скорост по-висока от скоростта на светлината. Тази система намира приложение на борда на кораба Enterprise, командван от небезизвестния Джеймс Кърк. През 1977 година пък полита, може би най-известният космически кораб в историята, и това е хилядолетния Фалкон, или да Милениум Фалкон, с кой може да каже името на командира? Хан Соло. Хан Соло с неговия втори пилот Чубака, който обикновено блъска по таблото, за да го накара това нещо да върви. Принципа на работа на двигателя на Millennium Falcon е да чрез акумулиране на огромни количества гама радиация се създава един отново стабилен квантов коридор, който пък от друга страна позволява, нали, тези скоци в междузвездното пространство. Между другото, този ефект с звездите през 70-те години тотално е побъркал хората. Никой не е виждал такова нещо през живота си. Героят пък на Дъглас Адамс, който носеше името Запад Библброкс. Запад, предполагам повечето от вас са го чували, не знам колко фенове имаме на фантастиката, той управлява пък един кораб, ето изглежда по този начин, който се придвижва с безкрайно невероятностен двигател. Начинът на работа на безкрайно невероятностния двигател е, че имаме един суперкомпютър, който извършва квантови изчисления да определи кое е най-невероятното място в Вселената и в момента, в който изчислението е готово, те изпраща мигновено там. Сега това си има някои странични ефекти, така както Дъглас Адамс ги описва, например спонтанната поява и мигновеното изчезване на 1 милион галона яйчен крем, или пък превръщането на две ядрени балистични ракети в кашалот и ваза с петунии, например. Сега в реалния свят нещата не са чак толкова безумни. За добро или за лошо, все още предвижването ни в космоса се свежда до преобразуването на обикновено химическа енергия в кинетична. И макар и това да звучи така леко прозаично, това далеч не е безинтересно, както ще разберем и тази вечер. Нашият гост е тази вечер е Стоил Иванов. Стоил е инженер-физик, в момента работи в Софийският университет по разработка на плазмен двигател за придвижване в космоса. Да, това се случва в Софийския университет. Известен е още като лошото момче на плазмената физика. И може да продължите с аплодисментите, защото за мен е чест да поканя Стоил Иванов. Заповядай, Стоиле. Да, ти си благодаря. Добро вечер, благодаря за хубавото представяне, Петко. Много се радвам да видя толкова много хора тази вечер. Както гледам, около 30 човека. Нали така броим читавите протести в България? Така, днес трябва да ви говоря за космически двигатели. Границата между атмосферата и космоса е последната преграда, която разделя безкрайното човешко любопитство от безкрайната Вселена. Още през 1957 година, с изстрелването на спутник 1 в орбита, първият изкуствен спътник, ние успяваме да преминем тази граница, този предел, но въпреки че едва през 1957 година сме успяли да изстреляме спътник в орбита, тази граница от ден днешен не можем да преминаваме добре или толкова лесно, колкото ни се иска. Решението на този проблем състои в две думи – космически двигатели. И днес предстои да ви разкажа за всички съществуващи технологии. Петко взе другата част на фантазията, даже не е фантастика. Но аз трябва да ви разкажа днес за съществуващи технологии за задвижване, които в днешно време са налични и се използват.
Най-напред започваме, трябва да започнем с естествено-химическото задвижване, доста популярен метод за задвижване. След това ще обърнем малко внимание и на ядреното задвижване, нещо, което има доста тестове правени на тази тематика, но така и няма осъществен полет в орбита, поради една или друга причина. Следва, разбира се, да разгледам електрическото задвижване, именно плазмените двигатели спадат в тази категория, това е и моята специалност. И накрая ще завършим с много интересното светлинно платно, което предоставя уникални възможности, за които не си даваме сметка. Всички знаеме, че химическото задвижване, това представлява общо взето задвижване за ракети, които служат за изстрелване на спътници от земната повърхност в орбита. И тук виждаме една такава ракета на SpaceX. Само с няколко изречения бих искал да спомена, че видовете химическо задвижване са с твърдо гориво, естечно гориво, това е тривиална информация, не мисля да ви занимавам много време с нея. Но все пак тук виждаме изстрелване на совалка и двата ускорителя, които са двете страни на големия червен резервуар, са реално двигатели с твърдо гориво. Твърдо гориво представлява нещо като барут. Представете си, че тези ускорители са едни огромни фойерверки, които веднъж запалени не могат да бъдат спрени. Но са пък много надежни и затова все още се използват и от ден днешен. Совалката е оборудвана с двигател, който работи с течно гориво. Те са малко по-гъвкави по отношение на изключване и включване на тягата, контролиране на тягата, посоката и така нататък. Затова тези двигатели участват и в самото извеждане в орбита, както и маневриране в вече изведен спътник в орбита. Нека да се запознаем, все пак съм физик, ще има доста физика днес, така че извинявам се от сега, ще има и формули. Нека да се запознаем с основния принцип на работа на химическите двигатели. Те състоят основно от горивна камера и сопло, така наречено. Соплото е уния камбани, които стоят на края на ракетата и се чудим как да ги наречем. Думата е сопло, да знаете от тук нататък. В горивната камера вкарваме газ. Това е горивото, което ползваме за ракетата. Запалваме това гориво и то се нагрява, естествено. Започва процеса горене, което е химична реакция. Имаме химици в залата. Те одобряват, може би, тази дефиниция. И газът започва да се разширява. Съответно, там, откъдето вкарваме газа, налягането, разбира се, е много по-голямо, отколкото вече на разширения газ, затова той има само едно място, откъдето може да бъде изтласкан, и това е соплото. Той излиза с някаква определена скорост 2e. Тази величина е изключително важна и днес цяла вечер ще си говорим за нея, всичко се върти около нея. Скоростта, с която изхвърляме горивото от соплото на ракетата. Съответно, изхвърлянето на този пропелант, това е друга дума за гориво, създава тяга в обратната посока и ракетата в случая започва да се движи към мен. Това е с най-така прости думи обяснен принципа на работа на химическите ракети. Но каква е връзката между реактивната сила, между тягата и скоростта на изхвърляне на гориво? Тя се дава с тази проста зависимост, където Т е реактивната сила или тяга, за по-кратко наричано. V е, както казах, е скоростта, с която изтласкваме пропеланта, мери се в метър в секунда, и M с точка е изтласканата маса пропелант за една секунда. Като гледаме тази зависимост, какво ни подсказва, то е доста проста зависимост, ако искаме по-малко гориво да харчим, т.е. дебита гориво, което харчим в секунда да е по-малко, трябва да дигнем стоеността на VE. И точно тук се състои, може би, основният стремеж към всички технологии за движване, именно да увеличат стойността на тази величина VE. За може да си го представите по-добре, нека сметнем един пример. Ако се намираме в околоземна орбита и изхвърляме гориво с дебит 2 кг в секунда, със скорост 100 метра в секунда, тогава тягата е 200 ньютона. За тези, които не знаят 1 ньютон горе-долу колко е, 200 ньютона са около 20 кг. Тегло. Така че всеки дига от 20 кг, горе-долу двигателя ви бутат с толкова. Ако имаме такива параметри. Сега, химическите ракети стигат до километри в секунда на изхвърляне. V стойността става доста по-голяма. Предстои да разгледаме още по-нататък как се достига тази скорост. Сега, соплата, именно това е снимка на множество сопла, които са на края на ракетата, тия камбани, които споменах по-рано. Те се използват именно заради необходимостта да увеличим стойността на VE. Ние искаме допълнително да ускорим горивото извън ракетата. За жалост,
химичният процес горене има определена енергия, така че няма как да повишим температурата на газа безкрайно много. Трябва да мислим други методи за увеличаване на тази стойност ВЕ. Това става чрез въпросните сопла. Изключително гениални изобретения. За да може да обясним техния принцип на работа, трябва да си представим този физичен процес. Поливане. На мен скоро ми се наложи да поливам и домати. Беше много интересно. Добре, че знаех механика на флуиди, знаех как да стигна по-надалече. Но ако искаме да пръснем по-надалече, всеки изпада в такава ситуация, нали? Мисля, че всички сме поливали. Ако искаме да пръснем по-надалече, какво правим? Слагаме си пръста отпред на мъркуча, нали? По този начин струята стига по-надалече. Тоест, успяли сме да увеличим скоростта на потока. Това, разбира се, се дава с тази зависимост, където отдясно имаме, така, отдясно даваме промяната на площта на сечението, а отляво даваме промяната на скоростта на потока. Какво означава това? Ако си сложим пръста на мъркуча, увеличаваме скоростта на потока. Това се дължи на този знак минус, който е пред площта. Тоест, зависимостите са обратни. Намаляме площта на сечението на мъркуча, по този начин вдигаме скоростта на потока. Но е доста просто, нали? Зависимостта е елементарна за разбиране. Е да, ама не. Целият закон изглежда по този начин. Тук имаме едно минус m на квадрат, което е m представлява числото на Мах. Доста от вас са го чували. Ако ние се движим със скорост по-малко от скоростта на звука, тогава m е по-малко от единица. И наистина, ако m е по-малко от единица, член в скобите остава положително число и зависимостта остава размината. Ако обаче m мина единица, т.е. скоростта на потока стане свръхзвукова, тогава тази зависимост се обръща и се получава един много интересен ефект. Ако разширим сечението на мъркуча, потока става по-бърз. Доста противно на логиката, която ние имаме като човешки същества. Но наистина се оказва, че е така. И умните инженери в началото на 20 век са сетили за този закон и са решили да направим едно сопло, което да използва тази интересна зависимост. Сега за сапиосексуалните в залата съм, разбира се, сканирал и извеждането, което лично аз съм правил на закона. Ето го долу. Със сигурност знам, че има един сапиосексуален човек в залата. Ето го закончето долу на дъното на втора страница. Наслаждавайте се, който иска, ще му ги изпратя по имейл. Така че законът е доста наистина доста интересен. Аз когато го видях за първи път, доста, нали, се впечатлих. Как обаче това нещо се използва при соплата? Взимаме сечение на едно елементарно сопло. От лявата страна виждате как вкарваме поток, който се движи с някаква ниска скорост, по-ниска от скоростта на звука. Само че ние като свиваме сечението, т.е. стискаме мъркуча, ние увеличаваме скоростта на този поток, т.е. става все по-бърз и по-бърз. Това отразява леко розовия цвят, по-бърз поток. И когато стигне до най-тясната част на соплото, наречена гърлото на соплото, този поток става равен на скоростта на звука. Неговата скорост става равна на скоростта на звука. Тогава обръщаме зависимостта на ония закон, който преди малко видяхме. И за да можем още да усилим скоростта на потока, трябва да разширим, разбира се, сечението на соплото и затова следващата форма е към разширяване на сечението. И ние още повече ускоряваме скоростта на, увеличаваме скоростта на потока. Така че виждате си един изключително елементарен компонент, това е буквално е профилирана стоманена тръба, пасивен елемент, не иска храна, не иска вода, обаче той взима един бавен поток и го прави свръхзвуков. Точно това, от което се нуждаят съвременните ракети. Какво обаче се случва с потока след като напусне соплото? Там също има доста интересни явления, на които като че ли не се обръща толкова много внимание, колкото поне на мен ми се иска. В идеалния случай потока би трябвало да изглежда по следния начин. Успореден ламинарен поток, без никаква загуба, никакви разходящи потоци, никакви сходящи. Това се случва, когато налягането вътре в струята на ракетата е равно на налягането отвън. В случая с ракетите, които изстрелват от повърхността на Земята, това е атмосферното налягане. Тоест, когато двете налягания са абсолютно еднакви, потока е успореден, страхотен, идеален. Само че много често налягането на струята е по-ниско от атмосферното. Тогава се наблюдава свиване на потока до една област, която стига една пределна
на определено сечение, там налягането се увеличава, тъй като сгъстяваме потока, тази област се нарича диамант на Мах. И след като потока премине тази част, вече налягането му става по-високо от атмосферното и тогава се разширява. След това пак се свива, пак се разширява. На практика този процес изглежда по следния начин. Това е ракетен двигател на компанията SpaceX, това е Merlin 1C, ако не се лъжа, където много ясно виждаме как потока се свива, пак се разширява, образува въпросните диаманти на Мах и пламъка се отдалечава от ракетата. Това е много красив ефект, но не е ефективен, тъй като потока е различен от идеалния, най-ефективния успореден поток. Разбира се, имаме и следващия случай, в който налягането в струята е по-високо от това отвън. Тогава поток се разширява. Това се случва, когато ракетите вече наберат определена височина, атмосферното налягане отвън пада и тогава потокът започва да става разходящ. Как изглежда това нещо на практика? Тук виждаме ракета, която вече според мен е на около 45-50 км височина. Това, разбира се, е забързан запис. И както виждате, струята от ракетата се разширява, става километри широка. И можете да си представите, тогава струята на ракетата е толкова разпиляна, че ефективността й пада драстично. Разбира се, ако това явление го наблюдаваме по време на изстрелвания, които са при залез или изгрев, тогава се виждат и много красиви такива светли облаци. Това не е плазма, това просто е студен сравнително газ, който е огрян от Слънцето. И изглеждат малко като такива комети, които хората си правят. Така че ако се намирате някъде около площадките на НАСА, нали, ходете на изстрелвания, изгрев и залез, да знаете, аз съм ви казал, става идеално. Аз не съм бил наживо, но ето го резултата, доста наистина красиви изстрелвания. Сега, това очевидно е проблем. Как се решава обаче този проблем от ракетните инженери? Тук на снимката виждаме два двигателя на SpaceX. Двигателят отляво е Merlin 1C, а двигателят отдясно е Merlin 1C Vacuum. Тоест левият двигател служи за издигане от площадката, а десният двигател служи за работа в по-ниско атмосферно налягане, при почти вакуум. Само че имат една много голяма разлика. Реално това е суплото за вакуумния двигател. Тъй като ние искаме със суплото да разширим още и още потока, за да може налягането, когато го разредим, налягането пада и тогава тази разлика не е толкова голяма с атмосферата отвън и няма чак такава разходимост. Така че виждате каква е основната разлика между първият двигател, който се използва отляво при изстрелване на ракетата, той се откача и след това се включва вторият двигател, който вече е пригоден за работа при ниско налягане. Ето и самата разлика между размера на суплото. Това е суплото на атмосферния двигател, така да се каже, а най-вдясно виждаме суплото на вакуумния двигател. Как изглежда това нещо на практика? Това е изстрелване на ракета SpaceX, мисля, че 2017 година. Виждаме как с набиране на височина. Горе най-вдясно може да видите 18 км височина. По-вляво виждаме скоростта на ракетата. Вече минахме 20 км. И струята се разширява все повече и повече с набиране на височина. Това е първата степен. Falcon 9 is delivering the National Reconnaissance Office's satellite to orbit right now. We just transitioned through Max-Q. And we've begun chilling in the MVAC engine on our second stage. Trajectory is looking good so far. Coming up in about 20 seconds, we'll have main engine cutoff, MECO 1. That's where all 9 Merlin engines of that first stage will shut down, and we'll see stage separation. Stage separation will be actuated by 4 pneumatic actuators on the first stage. Вече минаваме 60 км височина, налягането е изключително ниско. Спираме двигателя. And we have main engine cutoff. С малкото супло. And stage separation has been confirmed. И първата степен. And you can see the first stage there flipping back. Use the nitrogen thrusters. Първата степен се откача и се връща, тъй като SpaceX това са известни, че първата степен на ракета се връща и каца по обратно на Земята, а втората степен с вече по-голямото, по-удачното сапло започва да работи и довършва маневрата за извеждане в орбита. Общо взето това е за химическите ракети.
Разбрахме как се образува тяхната тяга, разбрахме защо трябва да се стремим към висока скорост на потока, но, както казахме, изгарянето при, на газовете в, в горивната камера има определен лимит. Затова хората още през 60-те години се сетили за друг метод за нагряване, който се използва при ядреното задвижване. Може би ще успеем да постигнем по-високи температури, т.е. отново увеличаваме стойността на тази скорост ВЕ. Това са снимки от проекта Kiwi. Kiwi се казва ядреният реактор, с който се извършва задвижването, а вече след това нерва се кръщава двигателя, който използва този вид технология. Отново минаваме пак към чертежи и формули. Как работят ядрените двигатели за ракети? Имаме нагревна камера, различно от горивна камера и, разбира се, отново доброто старо сопло. Вътре обаче в нагревната камера разполагаме един блок от графит и уран 235. През блока има разпробити отвори, така че като вкараме газ, в случая те използват чист водород, преминавайки на газа през тези отвори в блока, той се нагрява до много-много високи температури. Тук говорим за температури от калибра на 20 000 градуса Целзий. Това е 4 пъти по-горещо от повърхността на Слънцето. След като тези газове се нагреят, отново има разширяване и те изтичат с доста по-висока скорост през теплото в сравнение с химическите ракети, горе-долу около 2 пъти по-висока скорост. И тук, разбира се, съм ви подготвил едно кратко видео на тест на ядрен реактор. Това е от 60-те години, затова качеството е като на тамагочи. Но имаме един много интересен така. Тук се вижда как нагретия водород, нали, излиза от двигателя. И наистина получава се горе-долу около 2 пъти по-висока стойност на ВЕ. Т.е. два пъти горе-долу, два пъти по-ефективен двигател. Вече сме извели спътника в орбита, тъй като химическите ракети и ядрените ракети са изключително удачно за извеждане на спътници в орбита. Те не са толкова ефективни, колкото електрическото задвижване, след малко ще ви го докажа, но те се характеризират с огромна тяга, която не е по силите на електрическото задвижване. Затова веднъж, когато стигнем вече в орбита, трябва да се обърнем към любимите ми плазмени двигатели. Електрическото задвижване, за разлика от химическото, което зависи от горенето, от химични реакции, при електрическото задвижване разчитаме на наличието на заредени частици, които когато ги подложим на електрично поле, т.е. използваме енергията от батериите, а не енергията в самия пропелант, в самото гориво, така да се каже, тези частици започват да се ускоряват в определени посоки. В случая зелените, положителните заряди отиват надясно към отрицателната част на полето, и отрицателните заряди наляво към положителната. Нали? Противоположностите се привличат. То оттам идва този лав. Така. Какво става обаче, ако, тъй като повечето пропеланти са неутрален газ, те нямат заредени частици в тях. И когато пуснем една неутрална частица в електрично поле, ние не й влияем. Тя още не се интересува от нашето електрично поле. Разбира се, електричното поле, което е с много високи стойности, започва се интересува, но тук сме при ниски. Това са подробности. Добре, нека да разгледам един газ. Той се състои от неутрални частици. Тези неутрални частици се движат хаотично, така нареченото топлинно движение. И ако вземем една такава частица и я погледнем отблизо, тук в случая заради химиците в залата съм избрал правилна структура на литиев атом, с правилни електронни слоеве и всичко, виждаме в центъра има три протона и около него орбитират, около ядрото орбитират три електрона. Тоест имаме три положителни заряда, три отрицателни, общия заряд е 0. Това е неутрална частица. Хубаво де, обаче хора като мен, които се занимават с плазма, много обичаме да вземем нещо неутрално, да вкараме енергия чрез нагряване или чрез електрична енергия, чрез прав ток или променлив ток, AC-DC, нали? Там видях доста фенове. Какво се случва? Тогава успяваме най-външния електрон, който е далече и малко по-слабо е захванат от останалите, ние успяваме да го откъснем. И равносметката каква е? Имаме положителен ион, имаме и отрицателен електрон. Тогава нашия добър стар неутрален газ започва да прилича на смесица между неутрални частици и заредени частици. Ако отново ги подложим на тест, неутралната частица все още не е пука. На нея не е пука, че около нея има заредени частици. Само че на заредени частици започва да им пука. Положителният ион иска да отида към отрицателната част на полето. Отрицателният електрон иска да отида към положителната част на полето. Оказва се, че
доста умни хора преди още 50-60 години са осъзнали този метод за контролиране на частици и са си казали, окей, ионите са много по-тежки от електроните, тях може да ги използваме за изтласкване извън двигателя, да се избутваме от тях, а електроните пък, тъй като са лекички, може да ги ускоряваме до високи скорости, но не си струва с тях да правим тяга, тъй като са наистина много леки, тях можем да ги използваме, за да ги блъскаме в неутрални частици и по този начин да създаваме нови и нови заряди. В един момент трябва да получим плазма. Но какво наистина е плазма? Взимаме един неутрален газ, както казахме, добавяме някаква енергия по някакъв метод и получаваме така наречения ионизиран газ. Ако добавим обаче още енергия, тогава би трябвало да получим така наречената плазма. Тоест, всяка плазма в даден етап от живота си е била ионизиран газ, но не всеки ионизиран газ е достатъчно достоен да се нарече плазма. Все пак трябва да знам обаче каква е дефиницията. Днес ще има и дефиниции за хората, които обичат дефиниции. Ако някой детенце ви опита, тук има две детенца, много славички. Един си е писал домашното в трамвая, като идвал насам, за да може да внимава. Антончо е там е седнал. Здравей, Антончо. Така е. Та ако ти ме питаш какво е плазма, аз бих ти отговорил последния начин. Плазма наричаме многокомпонентна система от заредени неутрални частици, проявяваща колективно поведение, при което електростатичното взаимодействие между заредените частици поддържа така наречената макроскопична квазинеутралност. Ако това не ви е станало ясно, не знам от какво. Сега, когато аз признавам, че когато започнах докторантурата, нито знаех колективно поведение какво е, нито знаех квазинеутралност какво е, затова аз си въведох моя си дефиниция, която е ионизиран газ и още нещо. След това ми отне около година, за да разбера наистина какво означава. Окей, вече знаем какво е плазма, знаем как да я правим тази плазма. Дойде ред да разгледаме кои са най-често използваните електрически двигатели за амбициозните мисии, като кацане на комета, кацане на астероид, чували сте междупланетни трансфери и така нататък. Почти всички съвременни мисии използват тези две технологии, които предстои да разгледаме. Първата е така наречения ионен двигател. Отляво виждате снимка на двигателя, когато не е пуснат, отясно, когато работи. Доста прилича на фар. Но тук нямаме тази наситена струя, която има при химическите ракети. Тук имаме по-скоро много по-фин поток, но много бързи частици. Тоест дебита е от калибъра на микрограмчета в секунда. За сравнение, ракетата Сатурн 5, която закарва космонавти на Луната, първата и степен дебита е 13 тона в секунда. Представете си за какво стана въпрос. И тя работи около 100 секунди. Тези двигатели изразходват милиграмчета в секунда, някой даже микрограм в секунда, някой даже определен брой частици в секунда използват. Но ги изстрелват с огромни скорости и това ги прави изключително ефективни. Сега, предстои да разгледаме как работи, разбира се, този ионен двигател. Няма как да ви го покажа и да не ви кажа как работи. Затова ще направим един разрез на двигателя и ще бръкнем вътре да видим какво има. Разрезът изглежда така. С кафяво е, разбира се, черупката на двигателя, той отвътре е почти изцяло кух. Там става цялата магия. През отвора, отзад, вкарваме газ, който най-често при този вид двигател е някакъв тежък газ. Ксенон, криптон, това са много тежки атоми, чието електрони много лесно се откъсват. Леко да ги пернем и се откъсват, вече имаме заряди, но са и много тежки ионите, така че когато ги изтласкваме, имаме така стремително голяма тяга. Вкараме този газ, той изпълва камерата и от катода, който е разположен в центъра на двигателя, пускаме един поток от бързи електрони. По-рано ви споменах, че електроните ги използваме за създаване на заряди. Блъскаме ги в неутрални частици и те избиват още електрони. Тези електрони искат да се втурнат към анодите отгоре и отдолу, тъй като катода е отрицателно зареден, анода е положително. Така че електрон иска много бързо да отиде към анода. Само че по пътя вече сме напълнили пространството с газ. Това означава, че разбира се, разполагаме хитро разположени магнити, които създават това магнитно поле, а зарядите много трудно се движат перпендикулярно на магнитно поле. Тоест правим нещо като една магнитна чаша. И тогава тези електрони създават плазма, която се ограничава от магнитното поле. По този начин ние изключително много намаляваме загубата на заредени частици към стените на двигателя. Затова ни трябва това магнитно поле. Правим си една чашка, която реално не пипа плазмата.
Окей, обаче плазмата може да изтече навън и нищо да не се случи. Затова слагаме една екранираща решетка, която е с положителен заряд. Тя натиска ионите вътре да не избягат. Отвън обаче слагаме една ускорителна решетка. Тъй като и двете решетки имат отвори, успяваме през тези отвори много финно да изтеглим един тънък сноп иони и да ги ускорим до огромни скорости. При химическите ракети скоростта беше около 4 км в секунда е максималната стоеност на ВЕ. За сравнение тук е около 100 км в секунда, значи около 25 пъти повече. Само, че този поток от положителни заради, след като напусне двигателя, би следвало да се върне обратно. Нали? Тази същата решетка, както и ги дърпа в едната посока, след като е подминат, ще иска да ги дръпне в обратната. Затова отвънка разполагаме един неутрализатор, който отново бълва електрони и те неутрализират целия облак иони и по този начин става неутрална плазма, която си заминава в космоса без да ни притеснява. И ние сме се изтласкали от нея. Така работят ионните двигатели. Сега нека отново да се върнем на снимката и да видим. Това са външните решетки, са въпросната ускорителна решетка, задна екранираща решетка. Отгоре, разбира се, е разположен неутрализатор, който бълва въпросните електрони. Това е едната технология. Европа доста средства инвестира в разработката на такъв вид двигатели, но за жалост България не е пълноправен член на Европейска космическа агенция. Нямаме достъп до тези, до тези средства. Говорим за милиарди на година. Някой ден, може би. Другият двигател, който е изключително много се използва за задвижване в космоса, е така наречен двигател с ефект на Хол. Интересен факт за него е, че руснаците са се сетили за този двигател още, ако не се лъжа, край на 50-те, началото на 60-те години, но никой не знае със сигурност, тъй като тогава е било студена война, голяма цензура, голямо чудо. И аз даже имам един учебник американски за електрическо задвижване. Вътре този двигател не се споменава. Американците още не са знали. Учебника от 67, ако не се лъжа, или 62. Така че руснаците са открили този двигател, този принцип, използвали са го и са осъзнали, че той дава много по-добри параметри, отколкото теоретичните модели предсказват. И до ден днешен литературата признава, че този вид двигатели не са добре разбрани. Физиката им не е добре разбрана. Така че ако някой от вас иска да зареже това, което прави в момента, е да прави физика, е тук има поле за изява. Два живота може да пропилеете за този двигател. Пак не гарантирам, че ще стане. Много хора преди вас са го правили и не са успявали, за жалост. Нека отново да направим един разрез на двигателя. Профилът му прилича малко на форма за кекс. Нали? Горе-долу. Така има нещо като чашка, там където е светлия пръстен е реално в дубната част на двигателя. В разрез това нещо изглежда по този начин. Отново тук през отворите вкарваме газ, той изпълва въпросния пръстен, който още не е светнал, но отвън сме разположили хитро един катод, който отново бълва електрони. Тези електрони искат да се втурнат към анода, те много обичат анода, правят всичко за него. По пътя си обаче, тъй като хитро сме разположили отново магнитни разни източници, електромагнити или магнитни части, те правят едно такова магнитно поле, което успява да захване електроните в този светещ пръстен, който видяхте на снимката. И те започват в случая да се въртят по този начин. Хикчето означава към екрана, червената точка означава към нас. Така че те започват така да се въртят. Те създават един отрицателен, силно отрицателен пръстен, който създава много силно електрично поле между тях и между анода. И газа, който се намира там, се ионизира и ионите, да, това се казва ток на Хол, нали, да не ми се сърди Хол, край на 19 век е открил ефекта, това се казва ток на Хол и тези иони се ускоряват благодарение на това чудовищно електрично поле, което се появява там. И те се ускоряват отново с десетки километри в секунда. Отново има обаче същия проблем. Имаме положителен поток от частици, катода, бълва още електрончета, които успяват да неутрализират потока и по този начин потока си отива в космоса без да ни притеснява. Разбира се, това е идеалният случай. Частите, тези частици се връщат към спътника, залепват се за него, създават някакви заряди, увлеждат електрониката, нали, има цели трудове писани как да се справим с този проблем. Да се върнем отново на снимката на двигателя. Тук вече много добре знаеме какво е ток на Хол. Ето го тока на Хол. Така се въртят електрончетата. И признавам си, че не съм сигурен дали неутрализатор е това нещо в средата или отстрани, тъй като и двете реализации ги има. Подозирам, че тук и двете компонентчета са неутрализатор.
Но това е разработка на НАСА и те дават снимки, ама не казват точно как работи, нали? Нормално, борят се с руснаци все пак, които все още са лидер в тази технология. Така че целият свят общо взето прави такива двигатели, иска да си купи такива двигатели. Японците правят и германците правят и надявам се и в България след поне век и половина ние да правим. Струва милиони на такава разработка. В нашия живот не се надявайте български двигател с ефект на Хоб. Йок. Затова нали, има надпревари. Те ги правят тези двигатели, обаче продължава да осъзнава, че теоретичните модели не пасват на експеримента. За щастие експеримента показва по-високи параметри, отколкото предвижда теоретичния модел. Затова винаги много хубаво чувство създава този двигател, когато бъде пуснат. До тук разгледахме всички основни технологии за задвижване. Това са електрическото задвижване, преди това ядреното, преди това химическото задвижване. Нека да ги сравним. Тъй като аз преподавам орбитално проектиране в физическия факултет на Софийския, там студентите миналия семестър направиха една симулация на полет от Земята до Марс. И тук може да видим как ФЗФ сателайт тръгва към Марс от Земята, нали, настига Марс, тръгнал е в точно определен момент, така че като отида до Марс, да има Марс, много ще е тъпо да няма. И така така го бяхме изпроектирали, че спътника не само да отида до Марс, а ми се прицели в полярна орбита, така че да разгледаме полярните шапки на Марс, да направим малко снимки, да видим колко вода има и дали Елон Мъск, това ни го обещал толкова време, ще се случи най-накрая. Проектирахме тази мисия. И осъзнахме, че за да осъществим една такава мисия, ни трябва двигатели, които да осигуряват, за да може да направим тази снимка, ни трябва двигатели, които да осигуряват Делта V 5,9 км в секунда. Какво означава това нещо? Ако ние се качим в една кола, запалим двигателя, натиснем гъста и не пуснем гъста, докато свърши горивото на двигателя, крайната скорост е това, което двигателя ни позволи да променим в нашата скорост. Значи, ако се движим с 250 км в час, дадения двигател има Делта V 250 км в час. За да може да стигнем до Марс, трябва такъв двигател да имаме и толкова гориво да сложим, че да можем почти 6 км в секунда да си позволим да имаме един бюджет от скорост, който да използваме за различните маневри. Това казва нашата симулация. Сега, ако кажем, че масата на крайния спътник, който орбитира около Марс е 100 кг, използваме любимата формула за максимално Делта V, как се изчислява, виждаме отново добре познатата величина VE. Колкото е по-голяма тази величина, толкова и Делта V-то на двигателя ще е по-голям. Окей. Химическото задвижване казахме максимална скорост 4 км в секунда. При това положение началната скорост, М0-ево горе в натуралния логаритъм, трябва да е 450 кг. При крайна маса 100, начало на 450, означава 350 кг гориво трябва да си вземе. Ако използваме ядрен двигател обаче, там VE е 9 км в секунда. Малко повече от 2 пъти повече. Тогава, под същата формула, пресмятваме, че началната маса е 195 кг. Т.е. 95 кг гориво. Доста по-добре. Нали? Ако използваме обаче електрически двигател, там скоростта стига до 100 км в секунда. Говоря за практически изпълнените двигатели, не за теоретичните прищявки. Тогава се оказва, че началната маса е само 106 кг. Аз съм почти 100 кг, взимам 6 кг, една раница гориво и мога да отида до Марс с такъв двигател. Не си ли струва да се работи по такава технология? Мене това ме хвана. Доста изкушаващо всъщност. Сега виждате защо химическите и ядрените ракети не се използват толкова в открития космос. Там се използват електрически двигатели. Но пък химическите и ядрените ракети могат да си позволят много-много голям дебит. Споменах Сатурн 5 с 13 тона в секунда. Това означава, че те са способни от чудовищна тяга. Те могат да дигнат нещо много тежко и да го изведат в орбита. Там обаче вече трябва да включим електрическото двигателче, което е с максимум 1 ньютон тяга. Това е чудовищен двигател, ако има 1 ньютон тяга. Това е 100 грама. Нали? Празна халба, даже тя е по-тежка, отколкото този двигател може да бута. Обаче, поради ефективния разход на гориво, ние можем да не го спрем в продължение на месеци и все още да сме изхабили, примерно, 3 кг гориво или нещо такова. Доста, доста ефективен разход. Това са, разбира се, разработки, които ни помагат да преминаваме тази граница между нашето безкрайно любопитство и безкрайната Вселена, но не го правят лесно. Ние обаче искаме не само да отидем до Марс, не само до Плутон, до Уран и
всякакви други небесни тела, ние искаме да отидем и до други звезди. С тези двигатели почти е невъзможно да се случи. Има такива оценки, че ако използваме цялата маса на Вселената, ако е наврем гориво на химически двигател, пак стигаме някаква толкова ниска скорост, че не си струва да тръгваме на където и да било. Цялата Вселена. Толкова неефективни са всъщност. Тогава идва ред да поговорим за така нареченото светлинно платно. Светлинното платно работи както работят и вътреходните платна в морето. Има някакво течение в космоса, разплъваме платното и се възползваме от него и то ни избутва на някъде. В случая представете си, че се намираме в открития космос. Разпълнали сме си платното, разпълнахме си платното и сме го насочили много умно към някакъв източник на светлина. Аз ако съм платното, към тая лампа, която ме дразни цялата презентация, ще си го насоча да се избутам далече от нея. Оказва се, че този източник на светлина реално наистина избутва платното. Тъй като светлината, знаете, че е поток от фотони. Фотона обаче е една много такава шизофренична частица. Тя хем няма маса, хем бута. А бутането е характерно за обекти, които имат маса. И не само, че бута доста добре, тъй като е с доста висока енергия. Оказва се, че, разбира се, фотоните създават тяга по посока на ъгъл, под който удрят платното. Оказва се, че ако разпънем едно платно около Земята и платното е с площ 1 квадратен километър, колко тяга, мислите, ще получим горе-долу? 100 ньютона? 0,1 ньютон? Горе-долу ще получим 8 ньютона, което хич не е малко. Тъй като тези платна могат да бъдат много големи, много тънки, буквално може да бъде микрони тънко, т.е. те могат да бъдат много леки. 8 ньютона тяга може да ни даде доста така солидно ускорение. 8 ньютона е 800 грама. Пълна халба. Който има, може да си претегли колко би бутало едно такова платно. 1 километър. Тоест, ако ние искаме да използваме едно такова платно, има такива много интересни оценки. За щастие, това лято се изстреля една мисия, с малко ще видим, която реално вече започва да тества този вид задвижване. Случи се най-накрая. Но има ни много интересни оценки, които казват така. Ако тръгнем от Земята, искаме да стигнем по тази траектория до Плутон, т.е. проминаваме покрай Слънцето и се изстрелваме към Плутон. Разбира се, от Земята използваме химически или ядрени двигатели, за да изстреляме спътника в околоземна орбита. От околоземна орбита към околосунчева орбита използваме електрически двигатели, така че си минаваме по традиционно през всички технологии. И когато минем много близко до Слънцето, на около 700 км от Слънцето, за сравнение, Меркурий се намира около на 58 милиона км, т.е. 700 000 км е доста близо до Слънцето. Не знаем дали още можем да правим апарати, които могат да издържат тези температури там. Но ако минем толкова близо покрай Слънцето и в един умен момент си разпънем платното, тогава, пътувайки към Плутон, ние достигаме максимална скорост 1,2% от скоростта на светлината. Това означава да стигнем до Плутон за един месец. Представете ли си? Това е едно време, с керваните са пътували много повече време. Тук с едно платно, което не иска, пак казвам, не иска вода, не иска храна, но може да ни ускори да отидем до Плутон за един месец. Това е доста интересен факт. Разбира се, преминаваме покрай Плутон с тази скорост, излитаме някъде в небитието и не се знае точно къде. Но и готиното е, че сме успяли за един месец. Да, но Плутон не е друга звезда, нали? В тази връзка споменах, че вече има един проект, Lightsail 2 се казва спътника. Моля ви се, който иска да си го провери после, това е много интересна мисия. The Planetary Society го изстреляха. Лятото, юли месец някъде успяха да разпънат платното в околоземна орбита и в момента го насочват по умен начин, така че да могат да си дигат орбитата с, даже мисля, че няколко стотин метра на ден успяват да си дигнат орбита, което хич не е малко хора. Това е страхотна концепция и очевидно работи. Фотоните бутат. Добре. Искам обаче да отидем до най-близката звезда. Това е снимка между другото на най-близката звезда, не съм направил аз. Това е Проксима Кентавър, правена снимката от Хъбъл телескопа. За как бихме могли да стигнем до Проксима Кентавър? Вече знаем за всички технологии. Окей, имаме едно разположение на Слънчевата система, имаме облака на Оорт, който свършва горе-долу на около една светлинна година от Слънцето и Проксима Кентавър се намира
на около 4,2 светлинни години от нас. Това означава, че ние, за да искаме да стигнем до Проксима Кентавър, пак са правени доста от теоретични оценки и те казват следното. Тръгваме от Земята, разбира се, използваме пак химическо-електрическо задвижване, за да стигнем до Слънцето, вече добре познатата маневра стил Плутон, мисия Плутон. И отново в един умен момент си разпъваме платното. Оказва се обаче, че светлината от Слънцето не е достатъчна. Затова монтираме един огромен лазер, много голям мощен лазер, гигавати мощност, който го насочваме към много добре колимираме лъча, т.е. лъча почти не се разхожда, ми е така почти успореден. Насочваме го към платното и започва лазера да избутва платното. Оказва се, че по този метод ние можем да достигнем 11% от скоростта на светлината. Това са 33 000 км в секунда. Това е чудовищна скорост. Това означава, че стигаме до Проксима Кентавър за около 44 години, като броим, разбира се, времето за ускорение, маневриране около Слънцето и така нататък. Така че стигаме до Проксима Кентавър, правим една снимка, тя се връща със скоростта на светлината чрез радиосигнал за 4 години. Това означава, че след 48 години, ако сега натиснем бутона на ракетата, може да получим снимка от Проксима Кентавър. Нали? Това е в рамките на живота на почти всички в тази зала, с много малки изключения. Аз съм от изключенията. Не ми лечи, ама. Така че за около 48 години ние бихме получили снимка. Това наистина е осъществимо. Стига да си намерим, разбира се, един много мощен лазер, да се научим как да го пускаме, да го спираме или множество лазери, така че да успеем да си ускорим платното от такива скорости. Общо взето до тук бяха всичките налични технологии, които съществуват към днешно време. За мен беше удоволствие да ви разкажа за тях. Надявам се да ви е било интересно и ви благодаря за вниманието. Така, дами и господа, искам само да ви напомня, че може да задавате вашите въпроси на сайта sli.do с кодче SPEED. Междувременно Стоилов, заповядай. Така. Благодаря ти за интересната презентация. Ще ми се да имах и аз такива учители в гимназията. Да ме прощава много уважаемия апостол Фанев, но на съвсем различно ниво. Сега, доколкото разбирам, ти гастролираш по някакви локации. Наскоро си ходил в Япония да ги учиш как се правят сателити. Да, бях там. Първо те ме учиха. Те те учиха? Да. Станах инструктор. И след това ми даваха възможност да преподавам упражнение на около 3 дни. Даже бях ръководител на цялото обучение. Така че върнах жеста, като и аз научих друга група японци как се строят спътници, как се програмират. А те са професионални инженери, които ти обучаваш или са? Да, някои от тях бяха професионални, някои бяха просто, например, адвокати, които обаче имат вземане-даване с космоса, тъй като Space Law е доста гореща тематика напоследък. Включително инженери и архитекти, които се занимават с разни концепции, свързани с космоса, но имаше и такива от. Имаше от JAXA, това е японската космическа агенция, които бяха дошли да чуят Стоил какво може да им каже за спътници. Беше хубаво, според мен. Със сигурност. Ходи и да. В Виена, доколкото знаем, да, някаква почти конференция. Веднага. Почти веднага след Япония бях в Виена. Конференция за електрически двигатели. Точно конкретно. Така, има такава конференция, точно за електрическо задвижване. За щастие тази година най-голямата конференция беше в Виена. Аз бях поканен да изнеса устен доклад, да предам статия, да предам резултати от нашия двигател тук в физическия факултет, който правим. И така, беше доста добре прието. Даже днеска получих покана от едно списание, което иска да ме публикуват. Така че, браво! Се движим, да. Браво, фантастично. И само за да покрием всички локации, пътуването ти в Сърбия, да разкажеш там какво се случи. В Сърбия бяхме с отбор Черешка. Те са някъде от заре. Не ви чуваме, Сашо. Голата къде е? Пак се е запилял някъде. Бяхме в Сърбия, казахме с отбор Черешка, там участвахме с разработен от студенти, аз почти нямам никаква роля в разработването, аз бях по-скоро ритащи отстрани. Те разработиха едно малко кенсатче, едно спътниче, което се събира в Кенче. В Сърбия имаше международно състезание, където ги изстрелвахме с едни ракети, събирахме данни. Беше доста драматично нашето участие, но взехме трето място.
Всички използваха български парашути, между другото. Ние донесохме 6 парашута. Разгравиха и като топъл хляб, да. Сашко е парашутеният майстор. Много ги харесаха. Така че беше хубаво. Но това е част от такива дейности, които аз съм предприял в факултета. За щастие има хора, които ми се връзват. Да създам нещо като общност от млади хора. Ама наистина млади хора, нали? Ние сме млади, ама има и по-млади. Наистина млади хора, които да се занимават с разработка на космически технологии, така че България да се върне, да върне онова славно минало, за което продължаваме да говорим, нали, колко сме били велики. Добре, да поговорим за потенциално славното бъдеще. Сега светлинното платно, доколкото разбрах от презентацията, ти е най-обещаващата технология, поне от гледна точка на това да достигнем най-далечните простори. Нали така? Има и други концепции, разбира се, но светлинното платно го имаме. Правим го, аз и ти можем да направим светлинно платно. Да. Буквално трябва да разпънем едно светоотразяващо ветрило в космоса, което е инженерно предизвикателство, разбира се, но не е нужно да имаме антиматерия. И много е лесно, като вкараш антиматерия в играта и кажеш, ще стигна от там, няма никакъв проблем. Добре, само един вероятно така лаишки въпрос, но защо трябва да е светлоотразително това платно? Светлоотразител, значи, може би трябваше... Имаше още една формула, реших да ви я спастя. В нея има един коефициент на светоотразяване, който казва така. Този коефициент е равен, той може да взема стойности между 0 и 2. И ако е равен на 0, означава, че платното е прозрачно. Фотона е минал и е заминал, въобще не ни е отразил. Mm-hmm. И ако коефициентът е равен на 1, тогава фотона е погълнат от платното. Т.е. той веднъж е ударил и е станал на топлина. А коефициентът става 2, когато фотона напълно се отрази. Той веднъж ни удра, ни избутва и втори път ние го излъчваме и той пак ни избутва. Нали? Ние се отблъскваме от него. И затова коефициентът става 2. Така че е много хубаво да е възможно най-светоотразителният материал познат на човека, алумини. В случая те го правят с алуминиево покритие. Добре, а ти спомена, че има няколко алтернативни начина да го задвижваме това платно или да го разгръщаме. Всъщност един от тях е лазера. Слънцето, има ли други методи? Слънцето, лазера. Великият физик Фриман Дайсън, който се лъжи още е жив, но е на преклонна възраст, така че наслаждайте му се докато може. Той в едно негово интервю предлага един много интересен метод. Защо по дяволите въобще трябва да използваме лазери? Защо не вземем една пушка с съчми, тъй като в космоса няма триене, няма нищо, и не започнем да удряме платното, което може би трябва да се превърне в някаква плоча с съчми. И се оказва, че ако пренебрегнем половината физика, нали, може да получим по-ефективен метод за задвижване. Просто съчмите са много по-тежки от фотон. Обичам това лице и напредното събитие го виждах често. Звучи ми като много съветско решение. Да, между другото, и аз така си помислих, но Фриман Дайсън е англичанин. Може би има руски хора. Никой не е съвършен. Добре, всички сме запознати с концепцията и ние всъщност го видяхме тук на демонстрацията с тази гравитационна прашка. Така своеобразна. Или това всъщност техническото има и Gravity Assist, гравитационно подпомагане се нарича това нещо. До каква степен то добавя така полезен ефект? С колко всъщност се ускоряват телата, когато минават през такъв процес? Например, спътниците Voyager, те правят гравитационно подпомагане около Юпитер. Те успяват да променят скоростта на апарата с около 10 км в секунда, което в случая с платното е тривиално. Абсолютно пренебрежително. И платното стига 1% скоростта на светлината, което е доста. Това е 3300 км в секунда. 3300 срещу 10 км от едно гравитационно подпомагане. Въобще няма смисъл да се занимаваме. Да. Но хубавото нещо на гравитационното подпомагане е, че не само може да промени скоростта на, т.е. да промени големината на скоростта, но може да промени посоката на скоростта, което е много-много трудно да се направи в космоса. Така че ние можем да използваме в тези мисии със светлинното платно гравитационно подпомагане, за да можем да завием на някъде, а не да получим скорост. Тя е абсолютно нищожна в сравнение с това, което Слънцето, лазерите или пушката с съчми биха ни осигурили. А сега като спомена скорост, спомена 11% от скоростта на светлината. Това е с лазера. Някаква аналогия можеш ли да вкараш в дискусията, която малко, понеже ние обитаваме малко по-различен тип физика, да си го представим малко по-нагледно това как е. Доста е трудно да се представи, но общо взето ти, когато се движиш с 10% от скоростта на светлината, вече света не е това, което е. Не е това, което беше. Вече влизаме в релативистки зависимости, времето тече по различен начин, разстоянията се смачкват един вид.
Така че доста интересни неща се случват, но ако трябва грубо да го сравним, това е за, да, това е за сапиосексуалните зрители. Разбира се, ако трябва да го сравним с нещо бързо, например, през 2024 година се очаква сондата Паркър, това е един спътник, който изследва високата атмосфера на Слънцето, така да се каже. През 2024 той трябва да достигне 192 км в секунда, 200 км в секунда, което колко е? От тук до... Аре, не, до Ямо, от тук до Стара Загора, за една секунда изминаваме разстоянието. И това ще бъде най-бързият апарат, по-бърз става от Voyager. Сравнено с 10% от скоростта на светлината, значи имаме 200 км за Паркър и 33 000 км в секунда за светлиното платно. Значи 200 срещу 33 000. А 200 е чудовищна, да, скорост, която ние още не сме стигнали всъщност. 2024 ще стигне. Няколко приказки за алтернативните двигатели. Сега в началото, в моето интро, покрих тези, които са в сферата на художествената измислица. Но имаме въпрос, свързан отново с подобна хипотетична технология. Не знам дали си чула за Epstein Drive. Mm-hmm. Това е, нали, напоследък стана модерна серията The Expanse, филми, книги и прочее. Доколко е възможен един Epstein Drive? Сега, Epstein Drive... Първо разкажи, доколко там, си запознат с концепцията. Да, да, аз следя сериал, между другото. Обожавам го, препоръчвам силно. Първият сезон е слабичък, след това става така по-добър. Няма да съжалявате. Но там говорят за Epstein Drive, който изцяло разчита на ефективност. Тоест там разчитат на огромни стойности на ВЕ. Тоест не 100 км в секунда, например 1000 и нещо км в секунда. На това разчитат. Тоест ти пак си имаш обикновено някакво гориво, без антиматерии. Така, но просто сме се научили да го ускоряваме до толкова високи скорости, че го харчи много ефективно и имаме някаква така сносна тяга, с която може да боравим. Теоретично е абсолютно възможно, да бъде постигнато. Да. Ограничението в момента към електрическите двигатели идват от източниците на енергия, а не толкова от физиката. Физиката още сме далеч от достигането на максимума. Просто за да можем да ускоряваме частиците до по-високи скорости, трябва да харчим толкова ток, че няма как да го набавим в космоса. Говорим за мегаватти консумация на двигател в космоса. И тук е трудно, камо да. Там. Какво е сапиосексуален? Сапиосексуален. Това е човек, който е привързан сексуално към интелект. Окей, добре. Мисля, че беше нужно да го уточним, тъй като няколко пъти го потвърли. Въпрос, доколко е възможно употребата на космически двигатели в автомобилостроенето. Не знам защо го задавам, но да видим. Окей. Сега, това е много хубав въпрос всъщност. Имаше даже един прототип на една кола, която работи като Йонокрафт. Може да го чукнете в Google. Йонокрафт работи с коронен разряд. Пак имаш плазмичка, пак имаш много интересни неща. И по този начин, реално този двигател използва отново плазмен разряд, ускорява заредени частици по един определен начин и той борави с атмосферата обаче. Той не може да работи в космоса. Може само в атмосферата да работи, защото му трябва за нещо да се захване. Все едно както котката се катери по предето, така този двигател се катери по атмосферата. Трябва да има някаква материя, от която той да се отблъсква. И ние реално с Сашко от отбор Черешка направихме Йонокрафт миналата година в нашия факултет и литна. Има коли, които просто използват много по-голям мащаб на същия вид задвижване, но там има други рискове, които са дълги за обяснение, но произвежда токсични газове, които летиш, ама всичко мре под тебе, общо взето. Ама ти летиш. Ама ти летиш. Ти си летиш. Летящ труп. Добре. Ти спомена по време на лекцията, нали, ситуацията или хипотезата, че някой ден може и да ни се наложи да изместваме някакви тела в космоса. Сега виждали сме много пъти в филми и в прочее, Брус Уилис се качват, заявяват астероиди и прочее. Сега ясно е, че най-прагматичният подход вероятно е просто да отклоним посоката на въпросното тяло, което се е насочило към нас. Могат ли да се използват космически двигатели, такива с които разполагаме в момента, за да направим нещо подобно в случай, че такава заплаха бъде регистрирана? Зависи от много неща. Най-вече зависи от това дали, т.е. колко време преди въпросния астероид, да кажем, ни удари, ние го видим. Ако го видим примерно 10 години, което е напълно възможно с днешните технологии, да видим един астероид, който след 10 години
има голям шанс да ни удари. Тогава имаме доста време за реагиране и може би бихме могли да отидем на повърхността на астероида и да монтираме някакъв електрически двигател, който с много малка тяга, но в продължение на много време, може да леко да отмести астероида. Може, разбира се, ако го хванем по-късно, да използваме по-агресивен метод, някакъв химически или ядрен реактор, ядрен двигател, който да го отмести, нещо с огромна тяга. Но ако трябва да съм честен, аз бих прибягнал до някакъв вид експлозия, която отдалече само лекичко да го натисне от едната страна, може би е достатъчно, за да се спасим. Имайки предвид големите разстояния. Така че по-скоро бихме насочили някаква ракета, която е с електрически двигател, да речем, но в нея има бойна глава и го ударим от едната страна на астероида. Аз това бих препоръчал, ако някой ме пита. Моя симулация да направя, но съм почти сигурен, че ще стане. Дано не се налага. Въпроси от публиката, защо има три стейджа на ракетите? Едната от причините видяхме, тъй като двигателите, които са долу при атмосферно налягане, имат много малки сопла. За жалост, още не сме измислили надуваемите сопла да си го увеличаваме с падането на атмосферното налягане. Трябва да изхъбим горивото на този двигател и да пуснем следващия, който има по-удачно сопло. Но също така, разбира се, празната част от ракетата, просто трябва да се отървем от нея и затова откачаме първата степен. След това изгараме горивото на втората, откачаме и нея. Всичко, което вече и ни трябва да го откачам, за може да си свалим масата и според втори принцип на Ньютон да имаме по-удачно ускорение при дадена тяга. По-лесно е, просто леки неща, по-лесно се контролират. Това е. Очевидно. Добре, чисто концептуално съществува ли така, в теорията концепция за двигател, който да достига 0,9, например, скоростта на светлината? Мисля, да се приближи. Дори двигателите с антиматерия не го обещават това нещо. Поне аз говоря за сериозни трудове, разбира се. Нали? Физиците също имат така доста смела фантазия. Често я крият, но имаме. Много сме, фантазираме постоянно. Честно да ви кажа, не съм чувал за дори такава теоретична разработка. Може би не съм добре осведомен, но колкото повече ти приближаваш скоростта на светлината, ти ставаш толкова и по-тежък. Твоята маса се увеличава. Това означава, че за да можеш да запазиш същото ускорение, трябва да увеличаваш тягата, с която се движиш. И тя в един момент става толкова чудовищно голяма, че вече пак говорим, ако цялата Вселена те бутне, ще стигнеш. Ако не, няма. Нали? Аз обичам да сламам границите някъде. 10% от скоростта на светлината е, може би, доста смело, но все пак не е лудо. Анализите на хората по тази тема започват от още 1924 година за светлинно платно. Даже Коперник още, прощавайте, Кеплер, не Коперник, сега бъркам двамата. Кеплер, той даже вижда кометите, вижда техните опашки и казва, бе, това прилича някакъв вятър, все едно нещо е духа тази опашка, защото тя се движи насам, пък опашката в някаква много странна посока. Ами, ако излезем с едно платно, може би може да се движим по този начин. Още той е имал такава идея. Така че аз съм фен на умерената фантазия. Може би. Прагматик, физик, да, да, в крайна сметка. Добре, какво мислиш за идеята да се използват микроядрени зривове за космически апарат? Това е много интересна концепция. Аз даже се чудих дали да не я добавя тук, но тя е, разбира се, отново изключително само теоретична. Но звучи доста интересно. Общо взето, ако това е ракетата, отзад слагаме една много корава плоча, и през един отвор през тази плоча пускаме едни малки ядрени бомби. Те се взривяват непосредствено зад ракетата и избутват по-напред. И така с всяка бомбичка ти се задвижиш повече и повече. Нали? Елементарно Уотсън. Mm-hmm. Обаче, нали, говорим за ядрени бомбички, пиратки, с размера на пиратка горе-долу, ядрени пиратки, които разбирате, че политическата нагласа на обществото много-много на всеки ефи такива неща да ни летят над главите, както и ядрените двигатели. Те затова американците зарязват изследването края на 60-те години. Просто обществото е... Не иска да си представя, че един блок уран лети над тях и... Нали? Виждали сме доста провали, но урана се разпада доста бавно. Тук има ядрен физик, мой много любим в залата. Той може да каже колко му е периодът по разпад. Милиони май, не знам. Не помня. Хиляди години, добре, това каза го. Стотици хиляди години. Да. Така че това, ако нещо се обърка с ракетата с взривчетата или с конвенционалната ракета с ядрен реактор,
много дълго време ще ни държи. И в момента всъщност разработки не се правят за ядрени двигатели. Най-вероятно, не мога да кажа. В Ирак какво се случва, никой не знае. Просто зад Урал, тъмна тайга там, никой не знае там какво става. В Америка не знае никой какво става, не бих казал. Нали? Официално не се рекламират като кой знае какви хубави алтернативи на това, което вече имаме като електрическото задвижване и химическите ракети. Въпрос, не могат ли да ни бутат тахиони? Сега, тахиони... Това е въпрос за експерти. Обясни тахиони какво е първо, ако искаш. Тук ми трябва помощ от теоретик. Има един теоретик, Виктор Дачев, тук някъде. Тахионите са едни частици, които имаше нещо свързано с времето. Не си спомням в момента, признавам си. Mm-hmm. Но ако отворя да видя, но не, паметта ми е много зле. Не знам дали ми е лиши, но... Google, не бе, там има отговори ли? Не. Те са отговори ли, питат хората? Общо взето, тахионите са много интересно нещо. Проучете си ги. Но... Защо да ви лишавам от удоволствието сами да разберете, като... Добре, нали, че вента не е платен. Да, абсолютно. Добре, а двигател задвижен с изкуствено създадена черна дупка, как ти звучи? Добре, черни дупки създаваме, между другото. Създаваме си в ЦЕРН, създават се черни дупки с масата на комар, анихилират за сметка на квантови процеси. Но какво ще правим тази черна дупка? Някакси ще... Това е някакво много мощно гравитационно предпомагане. Прокваме създаваме пред обекта и... Интересно, ще дърпам, а нали ще паднем към нея. Трябва първо нея да я задвижим с нещо. Там вече е интересно. Двигатели за мърдане на черни дупки. Но има една интересна концепция от един японски професор. Не знам дали е японски или просто е японец, емигрирал в Америка, но той говори за... Какво става, ако вземем една черна дупка и оформим, тъй като ние като се доближим на черна дупка, сме чао от всекъде, нали? Заминаваме си. Обаче, ако оформим черната дупка в форма на пръстен и минем през средата на пръстена, нали, физиката казва, че гравитационното поле би трябвало да бъде равномерно от всякъде. Тоест, ние би трябвало да преживеем това преминаване. Но този пръстен прави нещо като портал в пространството, така че ние като влезем през него, това го разглеждат между другото и в сериала The Expanse, като минем през този портал, ние се появяваме в някакво друго място в Вселената. Нали? Божа работа къде? Произволно. Аз не знам. Така че... Окей. Само да си избера нещо. А съществува ли според тебе така наречения етер? Това с концепции от времето на алхимията. Много, нали, да изтупаме от нафталина науката. Етер е едно време така се казвали на пространството. Не са знали как да наричат. Казвали са, това е някакво вещество, нали, защото ето, аз ти дишаме, има вятър. Извинеш се оказва обаче, че май не е баш така. Пространството си е пространство. Дали вече има нещо в него или няма, е друг въпрос. Толкова за етер. Остаряла концепция, да. Добре, като говорим за слънчевите платна, има един очевиден проблем. Има неща, които летят в космоса и то с голяма скорост. Така. Как ги защитаваме тия платна, които видимо са направени от много лек и чуплив материал? Това е много хубав въпрос. Разбира се, ние трябва да изберем траектория, по която ние не очакваме кой знае колко неща да има. И космоса, колкото и да, както и на моята картинка, облака Норт изглеждаше доста гъстичък, разстоянията са толкова големи, че всички планети и звезди са някакви прашинки вътре в космоса. Ти дори да искаш да оцелиш нещо, аре платното да го кажем, че е с един квадратен километър площ, ти да искаш да го оцелиш, много-много трудно би го оцелил. Но разбира се, винаги има този риск. Нали? Някакво камъче може да мине през него, ще пробие една дупка, ще загуби малко фотони, но пак продължава. Това му харесва на платното. Добре, при работата на системите и двигателите на борда на всеки апарат се генерира огромно количество топлина. Директно цитирам и чета, както става ясно по тона ми. Може ли тя да се използва по-ефективно, вместо просто да се разсейва в околното пространство? Те използват част от топлината, сега не е чак толкова висока. Лошото в космоса е, че тази топлина, обаче колкото и малък генератор на топлина да имаме, тя няма къде да отиде, тъй като има три начина за пренос на топлина. Имаме конвекция, проводимост и лъчение. В космоса нямаме конвекция, нямаме проводимост, нямаме материя, нали? Разчитаме единствено и само на лъчение.
Така че нещата, когато се загреят, трудно изтиват. Разбира се, тази топлина се използва в спътниците, когато двигателя генерира топлина. Обикновено се разполагат батериите на спътника някъде около двигателя и чрез специално подредени изолации и някакви топлопроводими предмети, които пипа двигателя и отива там, където са батериите, поддържат една определена температура, защото батериите, знаете, телефона ви, когато е настудено, батерията му пада. Тъй като така просто работят по проводниците. Но общо взето, ние с тази топлина можем да си поддържаме системите в спътника, които изискват някакво греене. Космоса трудно. Окей, всички тези двигатели, които ти ни показа, много хора работят в момента по тях. Спомена Европейската космическа агенция. Имаме също и много частни корпорации, вероятно, в играта. Сега ти като следиш индустрията, кой според тебе ще спечели състезанието за, нали, примерно, плазмен електрически двигател или нещо този сорт? Който измисли нова концепция. Всички технологии, които до момента ви показах, общо взето, по-напредените държави са стигнали до един лимит, и там започва вече, според мен, малко шикалкаване. Има, нали, моята дисертация е да разработя цял двигател. Когато обаче отидох в чужбина, вече бях на няколко конференции, там има колеги докторанти, които дисертацията им е една част от захранването на ионния двигател. Едно компонентче от ионния двигател, това му е цялата дисертация. Разбира се, много други докторанти работят по други компоненти. Всичките правят един двигател. И всеки казва, аз тук малко промених, нали, и това е по-добро. Направил съм принос. Yeah. Аз тук малко нещо направих, но те реално не работят по моите концепции. Двигателите ми имат общо взето някаква параметри, които ги срещаш навсякъде. Трябват нови идеи. Затова и с мой ръководител, доцент Живко Кисьовски, решихме, когато започнахме работа по нашия двигател, да изберем концепция, която не сме виждали такава. И аз направих литературен обзор и се казва, че това, което ние сме измислили, реално не се прави. Никой не го прави. Затова и като бях във Виена, получих така доста хубава обратна връзка, просто видяха нещо оригинално и хората там се накефиха, събудиха се. Не казвам, че двигателът е някакъв гениален, нали, който ще ги издуха всичките. Просто ви казвам, че в България се прави нещо, което е оригинално. Няма такова. Разбираме от теб в момента, да. Нещо. Сега, винаги, браво. Благодаря. Още е само на теория, разбира се. В момента строим експеримента, така че може би ще има отделно рацио на тази тема, не знам. Е, ще те поканим. Не ще кажете. Да. Но когато има нещо готово, със сигурност ще го споделя. Не мисля, че в България имаме нужда да чуваме малко повече такива неща. Да, със сигурност. Добре, още един въпрос. Какво мислиш за концепцията на свръхсветлинния двигател, който в предната си част свива време пространствения континуум, а в задната част го разширява? Това е общо взето разчитана все едно различно налягане от пространството и по този начин ти се движи в пространството. Нали, готино звучи. Във вода мога да го направя, не е лошо. Нали, може да нещо да засмуква от заля да изпуска. Има такива електрически двигатели, които работят по този начин в ниската атмосфера, тъй като спътниците в ниската атмосфера, колкото и да е рядка атмосферата, тя леко ги забавя. И те какво правят? Имат една голяма тръба отпреде, гълтат колкото могат атмосфери от атмосферата и ги ускоряват с много по-високи скорости. И по този начин има една малка тягичка, която ги държи на определена височина. Има разработки от Италия, от Германия, доста интересни, между другото, разработки. Така че, може би е прекалено Стар Трек за моя вкус. Такъв вид двигател. Като аз говоря, повече да е експанс човек. Личност. Като говорим за Стар Трек и експанс, в смисъл там очевидно воюват различни кланове, цивилизации, народи и прочее. И начинът поне по който се описва там е, че нещата се случват доста така своевременно и бързо. Нали, изтръват се едни торпеда, нали, дай тук да бягаме, да правим някакви неща. Сега, тази хипотетична разработка на подобни оръжия, тези торпеда би трябвало да се придвижват с нещо. Нали? Точно така. Те най-вероятно ще се придвижват с някакъв вид електрически двигатели. Според мен, технологиите на бъдещето, които военните технологии за битки в космоса, биха били от много далечни разстояния. Аз така си го представям. Не като в Star Wars, там единия космически кораб е в формата на чук и той се
Джаска, разбираш ли, в някакъв друг и там падат и всички умират. Според мен няма да бъдат така. Нали, в околоземна орбита скоро са толкова големи, че ти да направиш такава маневра, ти си погинал 100 пъти от голямо разстояние, преди да стигнеш и нещо да му направиш на човека. Затова разстоянието ще бъдат големи. Според мен битките ще бъдат примерно от Марс до Венера. Е такава битка. И разбира се, пускаш ракетата с ефективното двигателче, да си знаеш, че ще се стигне, цъка си леко. Имаш 7 месеца да избегнеш. Имаш 7 месеца, знаеш, че 7 месеца просто света е твой. Отваряш бъкет листа, почваш. Абсолютно, да. И ще бъде интересно, според мен. Но според мен такива ще бъдат битките на бъдещето. Долу да не ги видим, макар че аз съм сигурен, че вече е имал битка в космоса. На Международната космическа станция тия космонавти не са се карали. Съобщението е имало там разправи. Имало е битки в космоса, но ние не знаем за тях. Това е но една моя конспирация, върху която работя в свободното си време. Добре, сега понеже си в кухнята, ходиш по конференции, по лаборатории и прочее, тук имам един интересен въпрос. С какво се предвижват летящите чини? Летящите чини се предвижват... Сега, има много интерес. Аз доста ги проучах по едно време, но уви, паметта ми, разбира се, тя търка, за да може да запише утрешния ден. Летящите чини там разчитат на едни въртящи се магнити, на едни специални антигравитационни двигатели, които така по толкова един интересен начин се въртят и работят, че едва ли не успяват да канцелират или да анулират земната гравитация. Което е много, много, много опасно всъщност. Ти ако изключиш земната гравитация, няма да почнеш просто и тук да си летиш. Вие разбирате, земята спира да ти действа. Тя се движи с километри в секунда. Ти няма да тръгнеш тук като някакво хелиево балонче, се разнаш ще стая. Ще излетиш. Ще се спагетизираш. Ще се телепортираш някъде. Просто няма да... Изчезваш. Край. Така че ти с летящите чини не ми ги хвалете. Добре, а ти вярваш ли в извънземни? Не случайно ти задавам този въпрос. Нали? Едната от тезите против това, че те вероятно са идвали тук, е именно огромните разстояния. Сега, знаеки това, което знаеш, доколко смяташ, че е възможно те всъщност да, не, да преминават тези разстояния и да ни посещават? Крилатата фраза от 90-те години искам да вярвам. Извънземни. Според мен е абсурдно да няма някаква друга форма на живот. Аз съм почти сигурен, нали, това може да го изрежете после, ако искате, но съм почти сигурен, че има живот в Слънчевата система на друго място, освен на Земята. В Слънчевата система? В Слънчевата система. Има доста... Дай целата едното. Благодаря. Има доста интересни небесни тела, които се оказват, че даже ще е малко абсурдно да няма живот. Има един спътник, пак паметта ми, Касини. Искам да кажа Касини. Казвам Касини. Той минава през тъй като Енцелата има едни много интересни гейзери и той минава през тези гейзери и взима проба от газовете от тези гейзери и се оказва, че там има органични молекули. То това не беше ли и наскоро даже като открити Касини, или не? Нещо? Ами те Касини го потопиха скоро в атмосферата на Сатурн. Изгоря там. Преди това той мина покрай Енцелата и там видя много интересни неща. Така че много е възможно. Въпросът е да отидем да ги намерим. Аз съм почти сигурен, че и на Марс има някакъв вид. Някакво марсианско чехълче. Някакъв вид ганглии пулсира някъде там. Но не съм, разбира се, на 100%, но много ми се иска да повярвам. Така че извънземните, които си тук, нашите си, домашните извънземни, са според мен някакви микроорганизми. Много ми е интересно как биха реагирали с нашата биология. Но дали има извънземни други планети, много ми се иска да повярвам. Обаче съм човек на науката и ми трябва доказателства. Yeah. Така че мога само да се надявам в момента. Добре, с достатъчно голямо платно ще можем ли да преместим планетата? Което не знам защо бихме искали да направим. Ами, да, тук пак трябва да си говорим, ако платното е с размерите на Вселената. Можеш ли да го сметнеш, ако ти дам нещо имам ли? Да го разпиша? Не, между другото да, ама ми трябва Excel, че там има деливане на едно число, дето ми е трудно да деля на него. Така че трябва в Excel да го сметнем.
Разбира се, платното казваме, че е отразяващо, нали? Максимално ефективно. Взимаме някакъв източник на светлина, който е някакъв вид божество и сме готови, според мен. Не е невъзможно. Физиката го позволява. Добре. Да си прицеля един вече последен въпрос. M-Drive. Разкажи ни за M-Drive, като говорим пак за спекулативни концепции. Да разпиша ли? Добре, ама не мога да деля на това число, много ми е трудно. Още не съм се научил. Ще благодаря. Хубаво тефтерче, между другото. Много ми харесва. M-Drive. Запознат ли си с идеята за M-Drive? Разкажи ни за M-Drive. Сега, M-Drive, което е Electromagnetic Drive, е една много интересна концепция, която беше нашумяла, може би, преди около 10 години, нещо такова. Това обзето представлява един метален конус, в който слагаме една микровълнова антена и се оказва, че пускаме тази антена, конусът е с такава дължина, че вълната вътре да резонира в конусчето и какво се оказва, че в едната част вълните се отразяват, другата част, т.е. те избутват леко, микровълните вълни пак са от някакви фотончета, те леко избутват от едната страна, обаче като се върнат в другата страна, вместо анулират ефекта от едното избутване, те анихилират все едно. Те са в противофаза, гасят се. И се казва, че като пуснеш тази антена и това нещо се бута само в едната страна, без да има никакво гориво, без да имаме никаква маса, която се изхвърля. И какво се случи? Хора от НАСА, сега това съм го дискутирал с хора от сферата, но колко е вярно не знам, но хора от НАСА са се заинтересували от тази концепция и са направили фобен тъпчивка, имали там такива кутии от пица с таньол по кутията, срязали там някакъв конус, пуснали една антена, те имат много хубави установки и се оказало, че наистина дава тяга. Много хай-тек звучи това. Много хай-тек. А между другото най-гениалните неща са в фолио, да. В станьолче обвити. Най-хубавите работи. Сещам се за някои, да. Да. И какво се оказва, че дава тяга това нещо. Обаче, и след това започнаха да се бълват някакви статии. Аз съм чел много интересни статии. Как вакуума, вече нови теории за пространството, какво е? Вакуума, вместо да е нещо, което няма нищо, няма материя в него, представлява един етер, който е от фотони, които обаче са постоянно в противофаза. Тоест ние не ги виждаме, защото те постоянно са се загасили. И когато вкараме по някакъв начин някаква енергия, ние можем да ги разстроим тия фотончета и едва ли не в пространството да се появи малко етер все едно за секундичка и ние оттам да се отблъснем. И оттам се създава тази реактивна тяга. И това е изцяло нов начин за тълкуване на вакуум. Това, не знам дали обаче, колегите се опитаха това да покажат в момента. Да, нещо такова е. Да. Обаче след това НАСА направиха по-прецизни тестове и се оказа, че е доста фейл. Това си е за булпарите. Оказа се, че тягата, която те измерват в камерата, идва, тъй като те, за да могат да докарат мощност до антената, да използват някакви кабели. Тия кабели по тях върви микровълнов сигнал. Той създава някакво електромагнитно поле. Оказа се, че електромагнитното поле вътре от камерата и това на кабелите реагира. И реално камерата иска да се отблъсне от кабелите. След това не знам какво е ставало, признавам си, но това беше един от резултатите на техните тестове. Общо взето EM-Drive звучи се едно чупи физиката, нали, много секси. Така. Айнщайн греши, нали. Той греши, ама за други работи. Греши Айнщайн. Така че докато не видим такъв двигател в космоса, може би наистина имаме нужда от ново тълкуване на вакуум. Може би наистина етер. Може би трябва да се върнем в света на алхимията и да казваме, ето, вакуум е етер. Те са били прави хората там. Диваците са били прави. Шаманите. Супер. Предлагам да завършим с това езотерично изказване, тъй като така ли иначе си лайф и не искам да имаш време да си поправиш вече да на тази грешки. Да. Стоиле, ти си едно фантастично човешко същество. Беше много забавно и интересно. Сигурен съм, че на публиката им е харесала. Желая ти успех с настоящия проект, да им разбиете главите на всички. Надявам се наистина да можеш в последствие да покажеш истински резултат и накрая да дойдеш на голямо тежко медалче. Супер, аз може и с двигателчето, то трябва да е горе-долу, е толкова голямо. Да, някъде. Пълно двигателче. Ще има викторина. Да.
Във всеки случай, ти днес си благодаря ти за участието. Желая ти успех, дами и господа, аплодисменти за Стоил. Я какви учени имаме в България, нали? Искам да ви насърча след като аз приключа с моите оставащи две минути, да си поговорите малко с Стоил, забете пиете по една бира, освен че е блестящ учен, е и страхотно човешко същество, много е забавно да се говори с него и да се общува. Така че който има смелостта и дързостта, нека си поговори малко с него. Това, което виждате сега на сцената, това е календарът на Space Month. Октомври е месец на космоса, в който може да видите най-различни евенти, които се случват в рамките на този месец. Може да го видите и да реферирате към него на нашия сайт, racio.bg, там сме го публикували. Искам да обърна внимание на едно конкретно събитие, което ще се случи на 19 октомври. Не го правя случайно. То се случва с така, добрата работа и с съдействието на Science Bricks, може да го видите долу във ъгъла. Обръщам внимание на това събитие, тъй като то е, освен че е фантастично като организация, освен че темите, които ще бъдат обсъждани, са безкрайно интересни, особено за вас, феновете на космоса, но и всички приходи от билетите за това събитие ще бъдат използвани да се подпомогне нашият олимпийски отбор по точни науки. Така че горещо ви насърчавам да си купите билети и да отидете да гледате и слушате, за добра кауза е. Какво ни предстои нататъка? Колеги, следващата визия... Космически балет, това е следващото ни наше събитие, което ще проведем отново тук в City Stage, отново на космическа тема. Ще си говорим за физиката на въртенето, това е на 22.10.2019, тази година. Следващата визия, колеги, и разбира се, нашето голямо събитие, Рацио 2019 есен, мисля, че са останали не много билети. Това е нашето целодневно събитие. Насърчавам ви да влезете на страницата на racio.bg, да видите темите, които ще се обсъждат. Ще говорим за оптимизация на човечеството, за това кои от нас са неандерталци и до каква степен на някой им личи. Така, ако ви харесва това, което правим, също така ние правим и подкаст. Аз, Любо и различни гости, включително и Стоил, ще поканем да си поговорим малко допълнително. Рацио подкаст, може да ни слушате там, как си говорим за наука и за други неща. Какво остава? Да, ако пак ви харесва това, което ние правим, ние го правим с изключително много усилия, време и пари. Така че, ако така ви се... дали от сърцето, може да влезете на patreon.com/racio.bg и да ни подкрепите. Вече списъка стана доволно дълъг, няма да чета имената на всички, които до сега са ни помогнали, но фантастични хора, както обичам да казваме, ни истински съвременни меценати. Така че аплодисменти за тези хора. Така, този прекрасен баритон е възможен и благодарение на аудиотехника, които ни осигуриха тези страхотни устройства, благодарение на които ни чувате добре. И разбира се, освен че звучим добре, някои от нас и изглеждаме добре или поне се стараем. В момента това се случва на живо, случва се HD и се случва на изключително професионално и добре направено ниво, благодарение на нашите колеги от Streamer.bg. Благодарим им и на тях за тяхното сътрудничество с нас. И последно, както се прави традиционно на Изпроводяк, може да ни следвате и във Facebook, където може да виждате най-различни неща, публикуваме интересни статии, както и така апдейти за предстоящите ни събития. Така че follow us on Facebook и така. Общо взето това е, дами и господа. Надявам се, че ви хареса тази вечер. Благодаря ви, че бяхте с нас. Пожелавам ви хубава вечер. Чао!